са тук при нас с така наречен танцуващ. Много от хората се чуят танцуваща мечка и очакват нещо хубаво, нещо положително, но всъщност не е така. Когато момчето е било само на 3 или 4 месеца, собственика за да научи да танцува, на земята собственика е поставил гореща омарина или жарава. Става ли след това мечето върху тази гореща омарина и то да избегне болката, подскачва и отмества лапчето. Същевременно с това собственика е свирил на гадулка, а целта е било мечето да чуе звука и след това да направи асоциация с болката. Може би на клипа вътре видяхте, че носовете им са разкъсани, т.е. носовете са му разкъсвани. Мечката е била разпъвана като на хикс и с пирон или шило и дупчат носа. Това го правят, тъй като носа на мечката е най-слабото, най-чувствителното, най-кръвоснабденото място и там са слагали халкада. По този начин мечката лесно се е водила и лесно се е контролирала. Изваждали са и ногтите, изваждали са и зъбите, като ногтите в повече случаи не ги режат, а ги търпат изваждани. Естествено това е причинява много силна болка на мечката. За дезинфекция обаче са поръсвани с пепел или са поливали с алкохол. Ногтите иначе за една година порасват, а те си всяка година отново и отново се изваждат. В България че танцуващи мечки няма от 2007 година, но ние започваме да помагаме и на други мечки, не само от България. Почваме да помагаме на мечки от Албания, от Сърбия. Сега там, където видим мечка, ще спираме и ще ви разкажа тяхните истории. Welcome to Desi Bears Park, Белица. At the moment in our park we have 24 bears. Most of them are calling dancing bears. Many people expect some...